Коя е най-студената страна в Европа? А коя е страната с най-голям процент електрички? Отговорът и на двата въпроса е Норвегия. Зимата там е дълга и студена, но пък почти 100% от продаваните коли са електрически. Интересно как оцеляват норвежците само с електрички. Както и хората, литиево-ионните батерии се чувстват най-добре между 20 и 30 градуса и на студено пробегът на електричките може да спадне с 10 до 20%. Естествено е през зимата всички коли да харчат повече заради нуждата от подгряване на кабината и по-тежката пътна обстановка. При електричките, освен това, се намалява скоростта на химическите реакции в електролита, което затруднява движението на литиевите иони и намалява КПД-то на батериите. Този проблем се решава чрез увеличаване плътността на електролита, подобряване на състава му и на температурното управление на батериите. Впрочем, при ДВГ също трябва да се държи сметка за намаления пробег. Освен това, сутрин при минус 10 не ми се налага да се чудя как да размразя колата и да запаля дизеловия двигател, а просто инструктирам колата предварително да подгрее купето и батерията. Това е накратко. Останалото е преследване на кликове от ловци на сензации. Ако още се чудите, сетете се за норвежците.